Здравейте, аз съм Радослава Вълков от FreeTraders и днес 29 ноември ще ви представя последният ни анализ за този месец на валутната двойка евро-долар. Ще започна отново от седмичните графики. На седмична графика няма промяна при тази валутна двойка от анализите, които разглеждаме. Преференциалният ни сценарий тук е мечи. Разглеждаме поевтиняването на тази валутна двойка от исторически връх, като не завършила странична консолидация и съответно структурата допуска развитие на сложна корекция, флат за W с първото дъно на 18.75, завършена фигура на върха до 1.49.39, отново като флат корекция. И около този сценарий в момента сме в развитие на болен зигзаг за вълна Y, като това означава, че ще имаме пробиви съответно на 1.20.42 и 1.18.75. Алтернативата ми е развитие на триъгълник, виждате с сиво. По този сценарий в момента сме в развитие на вълна и това означава, че в така по-средносрочен период цената ще остане около подобни стойности. Ще има още понижение, но няма да има пробив на 1.20.45. Съответно на дневна графика това, което очаквахме, развитие на вълна 4 вълна хит стоя в своя ход и за момента тук няма нищо много спрямо дневната графика. Евентуално ако става въпрос за вълна 4 тук, може би тя все още все пак не е приключила, както и една междинна хит вълна, тъй като на по-малката графика, съответно структурата, която разглеждахме, за сега покачването се ограничи като бълен зигзаг. Съответно имаме надолу също една тройка. Това може да е само част от четвърта вълна и тя да се развие като флат корекция или триъгълник, като това да бъде съответно А вълна на триъгълник, евентуално Б, т.е. да имаме тук продължение на едно странично движение. Допускам също развитие на един флат, ако става за една вълна 4, което означава така покачване по зоната горе-долу на 1.29, дори на 1.30. Така по-малко вероятни сценарии, на който също е възможно е с тази структура на двоен зигзаг, вълна 4 да е приключила и да се развива вълна 5, като тя може така вече да е в своя ход, може да се развие като един крайен диагонал, съответно т.е. да бъде с тройки. Структурата за все пак за момента не е много ясна, ние тук вече предпочитаме да седим, но трябва да изчакаме евентуална поставка за една пета вълна. Всъщност да изгледаме, тъй като и вълна 3 тук вече беше удължена доста сериозно спрямо вълна 1, т.е. вълна 5 като структура и пропорции няма да бъде много голяма. Може би един ретест и лек пробив на дъното ще бъде цялата пета вълна. И на този етап е по-вероятно все пак вълна 4 все още да не е приключила, затова предпочитаме да изчакваме да видим развитието на структурата, евентуално дори завършването на цялата пета вълна. Казвам пета вълна, тъй като е по-вероятно към момента като структура и като пропорции, така корекцията се развива за като една вълна 4, ако евентуално стане така малко по-голяма корекция във времето и като пропорция, вече може би по-скоро ще говорим за една вълна хикс, но на този етап и 4 хикс колективните структури, които към момента няма да мога да определим дали е четвърта или хикс вълна, но и по двата сценария ще последва още едно ново дъно за пета съответно, при хикс вълна ще последва тройка надолу, т.е. съответно пробив, корекция и още едно дъно. За сега предпочитаме да останем тук с така неутрална перспектива, по-скоро очакващи още едно дъно, но на този етап е по-добре се изчака. Днес ще има така и най-вероятно на волатилност по време на изявлението на председателя на Федералния резерв, като може би ще има и така евентуално някакъв ключ пробив в един от двете зони, т.е. дъно или евентуално на върх при цената, което ще отговори на въпроса дали вълна 4 приключва. Благодаря ви за отделеното време.